педерас! Какво пишат отдолу, бе? Порно звезда ли си? Кажи, че си порно звезда. Плащаш ли? Ако плащаш, ще го давам веднага. Само на плащаш ще го давам. О, Колко взимаш? Игнатов, колко взимаш да го вземеш? 200 Колко лева се взимаш? разберем? 5 ля. Е. 5. Аз и 20 лева взимам. Казах, Или- че съм на 10 такова евро на... Георги, 10 колко евро на плащаш, минута? Георги. Обаче искам да... Оле, я вижте кой е тук, моя приятел Александре. Здравей. Не го дразме, Тара. Тарантулки, какво правиш бе Тарантулки?